Здравейте, с последните 10 лева купих хляб, 10 яйца, домати, една краставица и малко стар лук. Горе ми чака супата, да я застроя и да хапна и да си пия хапчетата. Сега дори като бях, даже не усетих, че вънка е вълнало малко. Но кога е валяло, кога е спряло, само някакви капки падат от дървото. Направих две видеа на котката. Тя видя, че нищо няма да й давам. Ами давам едно, защото нямам вече аз какво да ям с сина ми. И другото, понеже аз си купувах местни консерви, сипвам и тя не ги е да те съхнат. Сега беше поела друга комшика, сипва и някакви дребни. Дребна някаква тъмно червена храна, ама тя и не ме е харесва. Някой беше ми казал, че котките ни едат гранули, понеже им са сухи. И аз затова и купувах и макра месна храна. А тя като дамите, миските и там плейбойките ядат салати само. Те, които ги изредиха, котката хапни, иди ледни. И сега, понеже разбрах, аз това го казах, не се повтарял. И аз като баща ми, Бог да го простите, много повтаряше едни и същи неща. Разбра, че няма да й давам нищо и зави зад блока. А вие, ако сте харесали видеото, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!